Месото се почиства от ципите, нарязва се на филии и се подправя с сол и черен пипер, намазва се с олио, запича се в загрят тиган от двете страни до златисто и се изважда. Същия съд се намазва с олио и в него се запържват гъбите, предварително почистени и нарязани на четвъртинки. Поръсват се с мащерката, прибавя се горчицата и се разбърква. Налива се бульона и соса се уплътнява с сметаната. Овкусява се с сол и черен пипер, месото се връща в съда и се оставя да се готви с соса, докато той се сгъсти. Доматите се пускат за кратко във вряща подсолена вода, изваждат се и се обелват, нарязват се на кръгчета, посоляват се, намазват се с олио и се запичат на тиган за кратко от двете страни. Лука се реже на полумесеци и се запържва в две супени лъжици олио с малко сол, докато се карамелизира. Пържолите се поднасят с доматите и лука.